Търсите ли бърз и лесен начин да спечелите повече клиенти чрез WhatsApp? В това видео ще ви покажа как да използвате формулярите за WhatsApp на Coverbell, за да увеличите продажбите си без да си усложнявате живота и най-хубавото, без да е нужно да знаете нищо за програмиране. Нека започнем. Формулярите на Colbert ти позволяват да събираш информация за клиентите си директно от уебсайта или социалните мрежи и автоматично да ги прехвърляш към разговор в твоя WhatsApp бизнес. Така можеш да започнеш качествени разговори, да събираш потенциални клиенти и да конвертираш по-бързо. Всичко автоматично. Какви са ползите? Ще получите повече квалифицирани потенциални клиенти без усложнения. Всичко отива директно във вашия WhatsApp, който е каналът, където клиентите ви наистина отговарят. Можете да автоматизирате първия контакт, като запазите топлината на човешкото общуване. Много е лесен за използване и не е нужно да знаете код. За да създадем формуляр, първо ще влезем в нашия акаунт в Colbert. След това кликваме върху настройки, безплатни инструменти и генератор на целева страница. Тук можем да създадем нашия формуляр, като добавим телефонния си номер. Не забравяйте да добавите кода на държавата. След това ще трябва да добавим заглавие. Можеш да добавиш каквото заглавие искаш. След това добавяме една подлиния или описание на формуляра и добавяме текст за текстовото поле. Избираме логото на нашата компания, избираме типа шрифт, който искаме да използваме. След това избираме фон, цвят, цвета, който предпочиташ. След това избираме цвета на текста. След това избираме какво искаме да пише вътре в информационната кутия. Можеш също така да добавиш повече кутии, като решиш дали тази кутия ще съдържа връзка, номер или текст. И накрая добавяме предварително съобщение, което ще се изпраща всеки път, когато потребителите попълват формуляра. Както можеш да видиш, това е завършеният формуляр и когато потребителите го попълнят и изпратят, тези съобщения ще достигат директно до нашата WhatsApp сметка. Също така помни, че Google е платформа за комуникация с твоите клиенти заедно с твоя екип по продажби и поддръжка, независимо къде се намират. Разполага с множество функционалности, като модул за чат с много агенти, чатбот, магазин за WhatsApp, масови съобщения, API, интеграция с WhatsApp и други социални мрежи и много други.